Утре ни очаква индивидуална битка, тъй като моят отбор е загубилият отбор и аз смятам, че най-много ще се борят за мястото си тук Боян, Аниста, Ваня, а пък най-застрашените сме аз, Николас и Карина. Аз мисля, че наистина ще фъркна. Боже, не. Не. Така че... Да ти кажа, не се знае. Дори който ще да е, който се справи най-зле от играта, то не е номинация. Утре може всеки да е от вас. Ако трябваше аз да избирам, нали, кой да отпадне, може би така човека, с който не си говоря, това е Ваня. Може би Карли, защото ако си отиде, не мисля, че ще е загуба като цяло за някой, защото тя нито готви. До сега даже мисля, че не съм я забелязвала дори да прави някакви неща, примерно с чистенето, подреждането, слагането на храна или нещо такова. Така че тя, ако отпадне, няма да е загуба за мен. Не искам да си тръгвам изобщо. Поред мен е на предстоящата индивидуална битка от загубилия ни отбор ще падна аз. Така го усещам. Чувала съм, че Аниста ми е хейтер, ама не съм сигурна дали става въпрос за същата. Мои приятели са ми казвали, Аниста те хейти, говори против теб в нейни лайфове. Но сега не съм сигурна дали това е същото момиче. Аз никога не съм виждала и уния лайфове, така че не съм сигурна. Но сега се държи супер яко към мен, така че не може и да не е тя. Може тя да си е променила мнението за мен. Може да си го е променила и да играе. Утре ще изиграем една интересна битка, каквато и да е тя, и който трябва да отпадне, ще отпадне. Буквално всеки има шанс. Ганичко е малко. Играта, ако е някаква, те ще направят така, че всеки да има шанс. Няма мъж, няма жена, умен, тъп и такова. То ще е нещо... Ама малко е гадно така ние да си се гониме. Ако беше на игри да отпадаме, е по-яко. А така като се номинираме, защото така... Не, за номинациите е окей, ама е яко хората после да решат както е на всяка. Не може, човек. Представи си как ти имаш аудитория. Ама всеки слушай. Ти имаш огромна аудитория. Аз имам аудитория, примерно ще надъхам Кристиан, ще надъхам мои приятели, ще надъхам Весо, Дани, ще надъхам нашите хора, които са с супер голяма аудитория да гласуват, нали, за мен и те ще надъхат техните хора. И нали ще стане един огромен бум, където... Въпреки забраната, Виктория, Ева, Йоана и Карина се опитаха да намерят начин да гледат Ергенът, без да нарушават правилата. Аз чувам. Да. Ние не чуваме. А кой друг чува ти? Да. Добре, защо? Ма чакай! В тия 2 часа, в които можеш да си бъдеш таблетите, ти можеш да слушаш каквото искаш. Да, точно това е. Тогава за какво сме със слушалки? То Аниста заради това я санкционираха, че тя ще отпусна музика. Къде? Ергена не може заради авторски права. Според мен, ако го пуснем, ще ни вземат кафето. Ако го пуснем много тихичко, не може ли? Само да кажа за камерите, че аз предпочитам къщата на инфлуенсърите 100 пъти пред Ергена. Естествено. Но така или иначе вече сме участвали, нали, гледаме го и за това имаме такъв интерес. А не, че ни е по-любимо, никога няма да ми бъде по-любимо, казвам го. Просто защото вече сме почнали. Аз ако не го бях почнала да го гледам, нали, вече да е интересно, нямаше да... По принцип, точно така. Мога да ви го разкажа просто. Дали ще е удачно. Или Или аз да ви говоря. Имам чувството, че тези срещи на Виктор не са 10-15 минути от цяла вечер. Аз съм като тези дублажи. Добра. Да. Всички много обичат На Бо, нали му беше мечта да дублира, да дойде? Да, ето и аз почвам да дублирам. Какво саме много мечтае? Всички много обичат обувки, защо няма и за нас? Тя не е останала, нали? Това ще опадне според мен, като Да. Кой? Кой е това? Влада. Не, кой? Start the year with the new Slotomania. Sure. Come on, everybody! Да. Някой досеща ли се защо ви събираме? Айде, мислете. А някой друг сеща ли се? Аз мисля, че да, заради някой е сгафил пак нещо. Да. И сега ще има наказание. Някой от нас ли е? Кой нас? От тук където сме. Да. Вики! Не. И Вики не. А, Вики! Аз Вики малко. Ева. Аз съм.
Ева малко също. Йоана доста. Хора, какво сте направили, бе? Нищо, просто пуснах Ергена с слушалки, но го гледам само аз и е с слушалки, не е на звук. Предложихме преди 3-4 часа на Виктория, ако искате да гледате Ергена и да говорите за него, да спираме кафето за другата седмица. Да. И вие казахте не. Да. Обаче, сега ти го гледаше, другата седмица няма да има кафе, в менюто просто няма да има кафе. Ние казахме, че не може да се гледа Ергена, защото първо ще се гледа 2 часа, след това ще се коментира още 2 дена. А нашето предаване не е коментарно студио на Ергена. Чакай малко, бе, чакай малко и ти. Не е коментарно студио на нашето предаване на Ергена. Правилата бяха точни и ясни. Или гледате, или кафе. Мерси. Аз така иначе от утре няма да пия кафе и си го подарявам кафето на всички. Не, утре имаме един ден. Някой от нас, вече ясно факт е, разбрахме, че пие по 3 кафета на ден. По 3? Стига, кой пие по 3? Не знам, не искам да соча. Николас на мен ми каза, че онзи ден е изпил второ. Всеки си пие колкото си иска докато има, после като няма ще го мислим. Сега тук няма 1, 2, 3 кафета, кой. Определено Николас не се съобразява с хората тук. Ние сме си разпределили всичко поравно и е тъпо някой да пие по 2 кафета, примерно на ден. Не за друго хора, ама просто няма кафе. Сега вече няма съвсем да има. Искам да ви кажа аз за кафетата как седат нещата. Кажи, да. Когато ги смятах, се падаха по 1 кафе на ден, защото сметнах 58 кафета по едно. До края на седмицата. До неделя включително. Защото трябва да имаме за утре, събота и неделя 33 кафета, а ние имаме 23 вече. Ако е някой което сред вас... означава, че някой си пие по повече. Хора, ще пием вода. Хората, които са били супер много години преди нас тук на тази земя, не са разполагали с кафета, цигари и тем подобни, така че ще наливаме с вода. Най-много да убия той, който е пил повече кафе. Нищо интересно. Мен ми е ясно, че винаги някой ще яде нещо повече от другия, или пък ще изпие повече сок, или повече кафе, или ще яде 2 парчета торта, а другите едно. И това не мисля, че има някакво значение. Това са някакви битовизми, за които аз не бих влязал в конфликт. Я ми обяснете сега за какво си бяхте събрали. Ама Йони, защото бях в банята. Плачето ми каза набързо. Заради Ергена ли е? Йони. Много съжалявам. Аз няма да пия кафе до края на седмицата. Йони, не си го направила нарочно, не си го правила толкова. Моля те, едно кафе няма да станем гладни. Всичко, което чух, бяха подкрепа. Те знаят, че не съм го правила нарочно, но това не пречи. Аз си осъзнавам вината и да си я чувствам и така, отказах тотално кафето, няма да пия кафе, защото все пак, нали, то би било супер нагло от моя страна да продължа да си пия кафе при много да. Честно нещата, за мен ще гледате Ергена без кафе, означава, че щом ще пием кафе, не трябва да гледаме Ергена по никакъв начин. По принцип, знаеш, че и на мен ми е хрумна. И на мен ми е хрумна, защото... Не, аз просто така го разбирам веднага. Еми реално, да. Защото ти дали го гледаш на телевизора или на телефона, то каква е разликата? Абсолютно, да. Еми да, ти пак го гледаш. Окей, няма какво да направим, така или иначе минало свършило. Не, спираме хора. Аз даже се дразнам, че... Аз няма какво да... Само това коментираме. Аз няма какво да се сърдиме реално, защото то вече е минало свършило. И да се сърдиш, то няма да се върне кафето от сърдене. Не бе, не се сърди. Еми хора, стягайте се. Аз съм сигурна, смисъл, дори сам не искам, както и сега казах и на стълбите, това ни е още една обица на ухото, заедно с уния 2 там. Да. Ето дори днеска хора, въпреки всичките грешки, ни дадоха пици. Да, аз колкото и тихо да говоря, те пак ще не чуят. Ни дадоха пици, така че ако се държим адекватно и не нарушаваме правилата, има някаква мисия, аз съм сигурна, че бихме могли да си възвърнем кафето. След наказанието, предизвикано от Йоана, всяка поява на член от продукцията всяваше смут и страх в инфлуенсърите. Взеха ми хора, ми шоколад, павката Саше, ето. Ще пише това, де. Не, елате да видим. Не, хора, той сега ще ни вземе и кафето. Ама чакай, нали от другата седмица? Павка, чакай. Ама чакайте, ние не знаем какво прави. Връщаш уискито ли? Мале, помислихме, че не взимаш кафето. Не, това си тук. Това си остава, нали? Добре. Ние да те видим как си. Перфектно съм. Как се чувстваш? Върви ли предаване? Нещо ще се пише тук, пичо. Върви предаване. Айде. Ела да те черпим нещо. Не, това ще е новото наказание. Мале, как го след капатата чакай. Ама видях ли, това е новото наказание. Чакай, Бон апети не важи ли за всеки ден? Чакай да видим какво ще пише. Какво стига? Обичаш. Айде, имам още една. Чакай,
Никой не каза, че ти. Айде, хора. Аз ви Сваляме казвам. на микрофон. Аз тичах. Ма чакай, ти къде си го свалила? Не съм аз. Благодаря ти, Къде Павко. съм аз? Не съм аз. Не си ли ти? Каза, че не съм аз. Казах ви, тук се Хора, пишат кой само си е свалил малките. микрофона? Онова е голямо. Тук се Някой пишат от само нас? малките. Всички с Станаха три. микрофон ли сме, хора? Аз не го свалям. Аз не го свалям. Аз го свалям само да си легна. Още една глоба имаме, хора. Още една глоба. За какво? Сваляне на микрофон. Някой си е свалил микрофона. Ами не, бе, заради снимката сега, помниш? Добре, защото аз си притесних, викам, когато е станал на душата ти да го заздравяваш. Това вече е много добре, виж. Това почти няма. Да. Ма аз си имам нещо по дома от цялата страна. Той имаш снимка? Знаеш какво беше? На една фен среща паднах. Защото Алекс си го хапал. Не, на Великден паднах. Ама дай да го намажа. Беше това нашите Чакай да си легна, чакай. Стой. Сега си лягам, чакай. Ох, майко. Гледаш ли? Аз оттам нищо не виждам. Ако ти кажа как изглежда, това е антисексуално. Това, което видях. Ама как е анти? Ето, чакай. О, майко. Не, защото тя, ох, майко! Готино ми е, бе, човек. Добре. Бе, пипа хубаво. Аз си мислих, че... Мога и антицелулит масаж да направя. Ама Антистрес масаж. Плесни, шим, дай. Ама не по снимката. Плюни и плесни. Плюни, плесни. Тя Вики не е гледала сериала. Аре да питаме Павлица, ама те нямат. Ти си играла в сериал? Ама наистина ли имаш тик, човек? Как мога? Не, аз искам също Аз сериал. 600 епизода съм играл. Моля! Ема те ви имахте повече от Не се колкото... преди, че не знаеш. Не! Стига, бе. Какъв сериал? Верно ли не знаеш? Ева, А? Какъв сериал? София ден и нощ. изигравам ти. Честно ли? Той не е заведен, нали? Оттам е. Не. Не ти ли е познат от някъде? Ти Не, чуш, не. че всички ми викат колко бе човек. Ма не съм го гледал честно за клем. Нали помниш, там бяха Само колко знам Рая... Не ги знам. Не, Знам няма едно лошо. момиче, че танцува Карина. Няма лошо, но се просто казва, която мисли си, че танцува и знаете за приятелка това. там на една моя приятелка. Наистина ли 650 Казвам ти кой е епизода? паднал днес. 600. Ми 580 и нещо са там. Ако Сте ме правили харесваш там така толкова повече... много? Велюта ли си спадаш? Да. И Така ли? сериал. Правите се на това? Браво! Сериал? Какво беше? Ама защо? Еми, време беше. Ми защото много го гледаха. Честно ли? Ами да. На мен ми се струва, че пълням такова някакво... Ма верно ли ти си от този сериал? Той по телевизията Аз беше съм с много най-главната известен. роля там вече. Я чук ми Най-голямата. Имаш ли телефон? Най-главната роля бе моята. Наистина? Имаш ли телефон? Да. Бо. Ема те не бяха ли няколко Верно ли не знаете? Не. Я провери и пиши Кристиян Ненков. Къде да го... Чакай, не Ама аз Крис. Крис. Не, без сценарий, казва ви примерно някаква случка и вие почвате да я разигравате. Не. Сценарий Имат ли си Не, сценарий. това сигурно говориш за комиците. 574 чуш. А? Не бе, има си сценарий, просто не са професионални. София ден и нощ е студентски проект, който е толкова успешен, че го превръщат в сериал. Какво? Да, ясно. Я ми разкажи, че аз сега го това е дългото. Това сега от тебе го разбрах. А? Те не мога повярвам. Какво е София ден и нощ? Коки, защо се палиш? Не бе, просто не... София ден и нощ е студентски проект. На кого? Не знам на кого. Както в надпис има курсови работи постоянно. Ти нали си София участвал? ден и нощ е продукт на Берлин Tag und Nacht, който е най-гледаният сериал в историята на немската телевизия. Добре, извини ме, аз съм грешка. Който вече има около 2000 и няколко епизода, които се излучат и в момента. Добре. Да знаеш? Окей. Казвам ти съвсем сериозно. Аз това те чух, студентски проект. Откъде кой ти го каза това? А? Извини ме, в грешка съм. Приключваме темата. Аз не искам да се карам с теб, просто ми е интересно кой ти го Да, бе, казал. окей. Това е го измислил някой. Дали е студентски проект или професионален сериал? Това професионален сериал ли беше? Ами аз не съм на акторски майсторство, нали някакво? Аз имам 7 пъти завършено актьорско майсторство. Значи, Това е като лъжата Абсолютно с истините. колко 7 пъти тогава знала да се напиша. Ами защото просто искам да се дошлайфвам възможно най-много. А ти ходиш за едно и също правиш. Не. А има различни програми. Ами разбира се. А за майсторски такова работи не е ли само надпис? Не. Не, има курс. Има 3 или 4.
Жалко не се целува. Ти първият път, като я отблъсна, тя много се разсърди. стана ми много Истинско тъпо. беше, честно. Наистина ми стана тъпо. Аз си отрязах. Ще ви кажа едно бе. Ще ядя магнешко, ето го. Идва. Дойде, сега го закарам. Ето го, не го чуеш само овце. Кой не е станал, бе? Заради тях няма да спрат, докато не станат с това. Бек? В другата стая Норито и Гош спът, защо не чуват. Котенце. Айде, ставай. Не се наказа да ставай. Айде. Добро утро! Хайде, ето нашето дуо, пак пред камерите, където обичаме да сме. Много ясно. Ако може това да спре да бека, ще е най-добре. Сигурно, докато не го изядем, няма да спре да Аз не обичам магнешко му. Перси, добро утро! Добро утро! Къде има такова? Заповядай. Аз се чудя, що съм си на село, пък тук Ако станеш, викам, ще ти покажа голи момиченца снимки. Да. Обещал ти. Всеки с проблемите си. На някои им липсва плюшената играчка, на други бебето, а на трети са им странни сънищата. Нани! Зайчето ми го няма. Как го няма? Няма го. Ей, сега да не питате ми така къде е. Заклевам се, не съм опипал. Някой го е взел. Да. Абе, аз с нощи чух някой да влиза в стаята. От продукцията ли? Не знам. Обаче аз до си легнах, нямах батерия, сега имам. А не съм чул някой ме го смея. В смисъл, просто чух едни стъпки тук. Няма го. Много ми се пишко. Абстиненция. Не, пишко ми се, не. Да. Не, аз си пея. Аз викам, на мен ми казва абстиненция. Къде беше? Овка ме стресна и мене, че нещо влиза. Милото ми. Милото ми. С Глово поръчваш каквото пожелаеш и когато го получиш, празнуваш с цялото си същество. Аз искам да се оплача. От? Дрехите ми вече са предимно къси. Дай, моите са така предимно летни. Аз няма какво да нося. Ако може по-хубаво време да ни направите, нали? Добре, няма да е лошо да е хубаво временце. Габи сега като си намери кралския мъж, ще ни заведе в Тайланд. Обещавам. Габи, обличи си ти така да се мачваме. Бяло? Дънки избяло. Който носи бяло, му се е до... Дайте цензурната версия, бе. Който носи бяло, му се е заиграло. с бели или с черни?
Чакрика, чакрака, чакракаде. Чакрака, чакрака, чакракаде. Чакрака, чакрака, чакракаде. Чакрака, чакрака, чакракаде, де. Ево! Алекс? Да. Можеш ли сънища, примерно, ако някой ти каже да обясниш какво е? Не, трябва да го проверим какво се станува. Станува как сме всички в моята къща, всички живеем там. И поглеждам през прозореца и виждам една малко мечка, жива такава. И си играе такова нещо, викаме, сега ще запукам какво прави двора. Излизам навънка една огромна мечка, най-вероятно майка й. И аз се дава и викам, ще извикам комшията, защото той е авджия. Какъв е? Авджия е ловджия. И излиза комшията с една цигулка. И почва да свири кючеци. И те като фана и двете так. Я кючеци и обръща и така цигулката и изведнъж прас и ги уби. И това беше, какво стана? Танцуват са кючек, това. Интересно, не мога да го изтълкувам. Това лично означава, че духовно вътре в теб си игра кичек. Да ти обясня ли, цигулката беше преди 2 дена. Мечката имаше... това беше вчера цял ден с тениска с мечка. Гош. Това се набира в главата, брат. Аз ти го казвам така, защото като играе игри, излязва някой играе цял ден към игра, като се легна да сънувам тази игра, човек. В смисъл, защото цял ден това ти е в очите, това ти е в подсъзнанието. О, хора, на мен така ми липсва малкото ми бебенче. Да. Мега странно да станеш и да го няма. И тя е много мъничка още. Тя е на годинка и нещо, нали? Тя няма още. Тя на 3 направи 11 месеца. Алекс, ти си учила? Да, минала съм през детската. И какво? Ако едно дете не вижда майка с толкова време? Зависи каква ви е била връзката. Ние си имаме много силна връзка, двете. Ами ще търси заместител. А нещо ще се промени ли? Не, после ще си го може... Не вярвам. Не. Просто и трябва в момента... виж, трябва и някой в момента много да й обръща внимание. Тя има ли разлики Аз така или иначе по принцип това правя. Да, има ли някой, който й обръща колкото ти и повече? Да, баба е. Да, има ли промяна в нейните реакции или нещо? За сега не. Има ли сега такова недоверие в нея, че може да я оставя пак? След това ли? Да. Ами, не мога да го кажа със сигурност, просто трябва малко по малко да й печеля доверието. Да. Не е нещо, милата няма, ела да те куша. Нищо лошо не си направя това даже. Може да бъде полезно за нея. Не си оставила, бе. Край за нея го правите. Иначе друго надали би я стърсирал. Със сигурност не знам дали се чуди, ама със сигурност се усеща, че ти. Баща и ходи ли да вижда? Той си е там, да. Добре, няма никакъв проблем. Щом баща е там, няма никакъв проблем. Той какво ти казва?
Че всичко е наред, нали? Да, че няма някаква разлика и така. Ама все пак. Сега да пуша примерно сутрин с кафето и си купам по-накоче да имам. И съм си вкарала в някой яки или нещо и съм го забрала. Ай ги върна. Ами да. Нека се борим както трябва. Като видя, че пушиш някакви други цигари, директно ще ни... Нещо мек. Не, пък и аз искам да играя играта. Не, ще има и глоба. Естествено. Да има, бе. Малко ли са ни глобите да са? Малко са. Да има още. 3300. 3300 сме назад. Толкова имаме. Толкова имаме, не сме назад, да. 27. Не, 1700. 27, да. Добре, че за 27. Тогава ще да е. Ти представяш се? На 27 щяхме да... Да пиеме сиромашка кръв. Да вземе една цигарка от си да пушиме. Пове с вода. Супер кол. Ма не, той е хранителен пак, има въглехидрати. Не е толкова зле. Ако имаш и захар малко, да му сложиш мед, да му сложиш на лъжица мед вътре, супер ще. Това за първи път чувам някой слава на ове с захар. Не, то сладък е много по-хубав. С канела съм си го правил, става отвратително. Не, ако му сложиш сладко, аз знам, защото аз го правих с прасно мляко и захар. Ако имахме мъничко захар, колко ще е хубаво. Ето, точно това Дило обясняваше. Тук има захар. Мече, да? Мече, да. Много ще са скъпи тия. Ама аз съм алек. Ако имахме мъничко захар, колко ще е хубаво. Ето, точно това Дило обясняваше. Тук има захар. Мече, да?